Да, от тук до изборите на 2 октомври през следващите 2 седмици сме поканили лидерите на водещите участници на политическата сцена, хората, които имат шанс да бъдат част от парламента. Много важният въпрос. Гласуваш за някого, какво получаваш? Може да се окаже, че именно господин Янев, който ни е на гости, лидера на Български възход, ще реши дали да ходим пак на избори или пък напротив, би подкрепил правителство на... с мандата на ГЕРБ. Или пък на продължаваме промяната. Това може би е основният най-тежък въпрос и ви предлагам, добре дошли, да започнем с него. Добро утро. Добро утро. Да започнем с този въпрос, но всъщност аз в всички възможности до момента, когато е имало задаване на този въпрос, такъв тип въпроси, казвам, че е малко рано. Отговорът на този въпрос може да бъде даден след изборите, когато реално се види какви са предпочитанията на българските избиратели, когато реално се види електоралната тежест на всяка една от партиите и започнат разговорите. Защото парламентът е място за разговорите, не студията, за да се види какви са приоритетите, какво трябва да се направи, какво е необходимо да се направи за страната ни да мине през тази зима по възможно най-добре начин. Прав сте за резултата, но ще бъде честно да ни кажете, ако хипотеза развиваме само, да. Ако от вас зависи дали да се подкрепи правителство с мандат на ГЕРБ или на продължаваме промяната, кое ще изберете, ако сведа до тук избора ви? При тези две възможности. Най-просто казвам, ще чакаме третия мандат. Няма да подкрепите. Тоест, нито ГЕРБ, нито продължаваме промяната. Вижте, той става още по-невъзможен. Не може, не е така. Не може да говорим предварително с условия, без да знаем какви са реалните предпоставки за управление, какви са реалните потенциални управленски програми. В момента имаме предизборни програми, предизборна кампания. Говоренето е най-общо, конкретиката се избягва. Така че конкретиката, затова казвам, не е въпросът да не направим разговор сега. И тук опираме до онзи стари разговор за червените линии. Нека да не бързаме с червените линии, нека да влезем реално в реален разговор за възможните управленски решения, които предстоят, да видим какъв период тези решения биха могли да бъдат наложени и ако ситуацията е невъзможна и предполагаемо се очаква да има нови избори, поне да бъде направено възможно тези нови избори да бъдат след една година. Т.е. да бъде програмиран този период. Тоест, който с какво? Да се... С някакво временно правителство? Какъв тип обаче? Всякакви варианти са възможни. Дали това правителство ще има някакво прилагателно, което се нарича временно, програмно... Най-често това чуваме. Програмно правителство, да. Експертно правителство. Да. Това все пак е по-добър вариант. Така ли, отколкото нови варианти. Избори? Кой е по-добрият вариант, ще видим. Но преди всичко ще видим отношението на българския народ. Защото с това говорене, че този парламент няма да е устойчив, че вероятно отиваме веднага на нови избори, ние всъщност не мотивираме избирателите да отидат до урната. Ние им казваме, ами стойте си вкъщи, то така или иначе. За да ги мотивирате, много зависи и някаква идея на прогнозируемост да има. И наистина, то стана вече като фраза много стара. Гласуваш за Янев, какво получаваш, ако гласуваш за Янев всъщност? Защото мандатите е ясно, че отиват при победителя, първо завъртане, ако не успее да събере подкрепа... Трети мандат, както е по Конституция. Как мотивираме избирателите? Първо, избирателите, това, което трябва да им кажем, е, че в тежки времена, каквито предстоят, ние като нация трябва да сме максимално консолидирани. И трябва да търсим общия път, най-после да намерим общия път, да спрем да се делим на идеологически или други признаци, и да видим като нация на какво сме способни. Как заедно може да вървим, как заедно може да подобряваме условията си за живот, условията за бизнес и, разбира се, условията за поносими цени на живота. Всичко това, за да го направим, тази консолидация може да стане чрез избори, чрез по-добро представителство в парламента. Така че партиите, ние като гласоподаватели, да дадем сигнал към партиите и да кажем... Ние ви вярваме, от вас зависи да ни преведете през трудностите пред предстоящата зима. Обратното обаче, от страна на господавателите към вас, какво ми казвате вие, че за вас няма червени линии, т.е. за вас няма изключена подкрепа? Можете да подкрепите и ГЕРБ и продължаваме промяната, може да подкрепите и нещо с третия мандат, което да звучи програмно и експертно. Така ли е? Защото малко звучи безпринципно.
Червените линии не са задължително лошо нещо в политиката или вие не смятате така? Не. Червените линии са добре в политиката, когато трябва да се очертае профила на съответната партия. Нейният политически профил, нейният идеологически профил. Когато обаче говорим за управленски програми, когато говорим за търсене на решение по отношение на развитието на държавата, на икономиката, на отношението към гражданите, тогава червените линии трябва да бъдат на принципа на взаимодействието. Тогава се търсят решения. Червените линии се остават в идеологията там, където очертават партийния профил. Но когато говорим за национални проблеми за решаването, там се търсят баланси. И там не ми е интересно кой какви идеологически или други червени линии има. Решенията, които се търсят за българските граждани, за българския бизнес, нямат никаква партийно оцветяване. Подхода... Те са или работещи, или неработещи. Този подход е много добър, но живота понякога извежда на преден план на неочаквани места червени линии. Вие видяхте как едно ваше изречение, дали е война, това, което се случва в Украина или не, ви извади от правителството и от съмишленик на хората, които днес виждаме като лидери на Продължаваме промяната, станахте опоненти. Виждаме как се получава такава пропаст по въпроси, за които казвате, дайте да видим общия подход. Ако искате, ще влезем в коментари на тази и по тази тема, която е изключително важна и може да е повод за създаване на една или друга конфигурация на следващото правителство. Но кажете в началото ако искате да минем през по една дума, асоциацията, като чуете основните ви колеги, с които ще се състезавате. Ще направим това и при следващите гостувания на другите наши гости. Ще състезавате и ще говорите после и за подкрепа, и за формиране на кабинет. Това малко като за начало, бърза игра на асоциации. Молбата ми е с една дума, като чуете конкретното име. Борисов. Сега се замислих с една дума. Сега трябва да мисля какво да очаквам да чуя за себе си. Добре. Борисов. Една дума. Една дума. Оцеляване. Кирил Петков. Гимназист. Корнелия Нинова. Дама. Мустафа Карадея. Доган. Костадин Костадинов. Иван. Христо Иванов. Аватар. Слави Трифонов. Трудолюбие. Родолюбие. Трудолюбие. А, трудолюбие. Добре, нещо, което Виктор започна вече като логическа мисъл. Бяхте част от правителство на промяната, разделихте се. В същото време бяхте служебен, което най-вероятно ви прави, знам ли, техен опонент, човек с променено отношение към тях. Още повече имате свой проект. Бяхте служебен премиер в правителство, което трябваше да сложи край на модела ГЕРБ. Тия неща забравят ли се наистина? Не. Възможно ли е в името на това, което казвате вие, да не ходим на нови избори, да мине страната през кризите, всичко това да бъде забравено? Не, защо трябва да бъде забравено? Въпросът е от нашия стереотип на мислене с какво е свързан. Има проблем, прави си анализ, търси се решение, или има проблем, купаем робовете, червените линии и казваме с този човек повече няма да говорим. А когато сме избрали пъти на политиката, и сме застанали с лицата си пред хората и казваме, ние искаме вашия вод, за да ви представляваме, за да решаваме проблеми. Трябва да загърбим тези, как да го кажа, индивидуални и всички останали оценки за неизбежност, непременно за нещо свършено, изкопан ров и повече не си говорим. Ние сме в политиката да си говорим, за да взаимодействаме. Но ако влезем в детайли какво се е случило, как се е случило, то има обяснение, но едва ли сега е необходимо и интересно на хората да обясним всичко, защо и как се е случило. Добре, казвате решение. Решение ли е, например, лидерите на ГЕРБ и Продължаваме промяната да дадат крачка назад, да не участват в едно бъдещо правителство, за да има такова? И това да е решението? Това е възможно решение, но то зависи от тях. Аз не съм човека, който би ги посъветвал или би ли наложил такова решение, защото не мога. Това са решения на съответните партии. Просто ще ви дам един пример, че мандатността в политиката, и в постовете, и включително и в партийните изборни постове, е това, което дава отправна точка в този начин на мислене, което казвате, трябва ли някой да стъпи крачка назад или не трябва.
И ако се върнем назад в историята, мандатността е въведена от първия американски президент Джордж Вашингтон, който имал възможност да стои президент колкото иска. Но той сам е избрал да стъпи назад и е въвел мандатността. Така че всичко има някаква определена полука и корен в историята. Вие защо влязохте в партийния живот, в ролята, в която ви виждаме сега? С каква цел? Да, ние сме в особена ситуация, очакват се пореден такъв раздробен парламент. Всеки може да бъде балансьор в един определен политически етап. Това ли е вашата идея? По някакъв начин да играете една роля, към която много хора всъщност имат претенции, освен вас, като партии в парламент? Тръгвайки към въпроса ви отзад напред, понеже дълъг въпрос, на последното отговор е не. Не е целта да бъда балансьор в парламента. А всъщност началото на въпроса беше защо влязах в политиката. Mm-hmm. Нека да кажа така. Аз съм имал моята професионална кариера, военна, последствие кариера на експерт, последствие на политическо кариера, да кажем, дори като назначен служебен премиер, то е на практика политически пост. Тоест, аз съм минал през много постове, имал съм много възможности. Грубо казано, държавата, в която съм се клял и съм целувал знамето на младини, ми е дала всичко. Но аз оставам посветен на своята клетва и служа на държавата си. Много хубаво звучи, обаче кажете конкретните неща. Какво търсите там? Какво искате? Какво може да дадете вие? Какво искате неща, да направите? Ще продължа, да. Конкретните неща са именно това. Защото включително и миналата година, прибивайки на поста министър-председател, най-важният пост в държавата, аз видях много неща и събрах достатъчно информация, за да преценя, че мога да бъда полезен на това поле на политиката. Мога да бъда полезен по начина, по който говоря и твърда, че знам как трябва да се реализират националните интереси. Това е целта. Кажете ми, в какви отношения сте с Румен Радев? Неизменно в самото начало ви свързвахме с него, понеже публичната ви популярност в политиката възникна от момента на вашето назначение. По никакъв начин не неглижирам биографията ви преди това. Но в какви отношения сте? Това е важен въпрос, защото той прилива или отнема гласове. Приятел ли ви е Румен Радев? Да, приятел и колега. Ние сме приятели и колеги от доста време. Служили сме заедно, впоследствие работих в неговия екип. И да, в момента той беше приятели. Който ме назначи на този пост, който казвате, че съм придобил популярност. В момента отношенията не са нормални, без да са работни. Аз по никакъв начин не зная неговия дневен ред, какво си работи в президентската институция. Нито той се интересува какво се случва с партийното строителство. Неговата дясна ръка написа «Не благодаря» в социалните мрежи, в момент, в който ви обявихте, че почвате с Български възход. Това дали е мнение на Румен Радев? Има ли сте разговор? Не мога да ви кажа, нито Румен Радев съм питал по тази тема, нито въпросната дясна ръка, която иде тя. Подкрепяте ли публичните му позиции? Например, по отношение на това как работят санкциите, последно по отношение на горивата и на дерогацията. Беше... Виж, това, хайде да не кажа скептичен, но зададе въпроси по отношение на европейската позиция и до какво би довела тя. Нека да кажем така. Аз не съм в позиция да подкрепям или да критикувам позициите на президента. Той е президент ли? На всички Добре, българи. Добре, споделяте ли ги? Нека да завърша това, което искам да кажа. Става въпрос за това, че неговите правомощия в стереотипа на дейност, той има право и обикновено дава оценки по различни поводи, по различни случаи. Дали споделям или не споделям, това не е важно. Важно е, че това е моят президент, аз съм гласувал за него и в крайна сметка това, което каже, е важно в един или даден момент. Позициите се сменят, позициите еволюират. Аз говоря едни позиции по отношение на участието на България, лидерството на България, лидерството на Европейския съюз са в продължение на месеци. Като че ли никой не ме чуваше до момента, в който излезе речта на Урсула фон дер Лайен за единството на Съюза и се оказа, че тези, които аз ги развивам от няколко месеца, са там в тази реч. Кое имате предвид? Имам предвид тезите за лидерството, тезите за солидарността, това, че Европа най-после трябва да се вземе в ръце и да търси място как да бъде действително лидер в глобалния свят. Тезите включително и за икономическите инструменти, как
европейският бизнес трябва да бъде така добър да инвестира парите си в Европа, а не някъде другаде по света. Аз, това, което аз говоря в национален мащаб. Така че, а другото, което тя каза, отива, че санкциите работят, че санкциите изтощават Русия, защото темата на предизборната кампания в България се чете и по друг начин, да, в тази посока. Дали пък санкциите трябва да продължат, дали те не са по-зловещи за нас? Има е тая линия. Тук санкциите, България е солидарна и подкрепя санкциите срещу Русия. Нека да отворим скобата първо за санкциите и след това за Русия, ако нямате нещо против. Първо, въпросът с санкциите е и теоретически, и практически. Човек, който е следвал тази тема, няма случай на санкции през историята на човечеството, който да е предотвратил война. Въпросът е дали може да омаломощи този, който е започнал. Друг е, и това, и такъв пример няма все още. Така че ще бъде прецедент, ако това се случи. Винаги се дава студената война и края на Съветския съюз. Дава се избирателно. Дава се избирателно, защото разговорът там е много по-дълъг и съответно анализът е много по-различен. Тоест, вие не вярвате ли в санкциите? Моля? Не вярвате ли в санкциите? В ефективността на сегашните санкции? Дали вярвам или не вярвам, няма значение. Аз ви казвам, че няма случай в историята, които санкциите да са показали ефективност и да са предотвратили война. В крайна сметка, когато се вземе едно политическо решение, каквото решение е взето от лидерите на Европейски съюз, то се спазва и си върви напред. Друг е въпросът, че в момента, който се усетим и преценим, че това политическо решение е било грешно, тогава се променя курса. Бихте ли променили курса, ако зависи от вас? В момента не е необходимо да се променя курса, според мен. Затова, защото пак да продължим разговор за Русия. Ние влизаме много емоционално в този разговор и слагаме всичко под един общ знаменател. В нашите решения, включително националните решения, се получи такъв тип ефект, който е трудно обясним за много хора. Защото когато говорим за Русия, може би трябва да разделим думата Русия на три основни подвъпроса. Първо, Русия като политическо държавно ръководство, второ, Русия като култура и трето, Русия като народ. Като агресор. Какво се получи? Като държава, която нахлува в територията на друга държава, ако това се позволи, какво ще последва? Това е въпросът с ръководството, политическото и държавното ръководство на страната. Но когато говорим за руския народ, разговор е друг. Когато говорим за руската култура, разговор е друг. Ние сега какво направихме като държава? Ние сложихме Русия, всичко руско, под един общ знаменател. Санкциите срещу ръководството на държавата, срещу агресора, срещу войната. Но какво са виновни руските граждани, включително тези, които живеят в България? Имате ли идея, че те в момента нямат начин как да получават парите си, издръжката си, не могат да сега трудни? А как да се разделят нещата? Как да стане така, че наказан да е само Путин и неговите там придворни, пък другите хора да не страдат? Ами това беше и разговора, който се проведе в Европейския съюз. Ние защо не участвахме в този разговор по същия начин, че нещата трябва да се сепарират? Ние как наказваме руската култура в момента? Няма да четем Достоевски, няма да слушаме Шостакович. Това как точно наказваме тези автори, които са се доказали през вековете? И защо наказваме тези руски граждани, които живеят някъде из Европа, да имат трудности в ежедневието, при условие, че предполагаемо те са хора против този режим, който е в Русия? Виждате ли съмисленици свои на политическата сцена, хора, които разсъждават като вас и с които бихте могли да партнирате? В хода на кампанията повече се коментира като че ли варианта евроатлантическа коалиция. Да. Възможно ли е обратно? Да, хора, които пък гледат по-на изток и имат, да речем, вашата позиция. Проруска или неутрална да се съберат? Първо, защо трябва да е проруска, да не е пробългарска? Винаги съм твърдял, че говоренето на филифобия и всичко останало слага разделителни линии в самия народ. Разбрахте въпроса. Аз разбрах въпроса, но нека да говорим за пробългарска коалиция, защото партиите, които желаят, ще бъдат подкрепени от българския народ и ще влезат в парламента, са там, за да решават въпросите, които касаят българския народ, ежедневието на българския народ. Да, да. Защо трябва да е евроатлантическа, а да не е евробългарска коалиция? Добре, виждате ли съмишленици за евробългарска, ще използвам ваше? Разбира се, че виждам съмишленици. Въпросът е в, другите, в начин са на поставянето. Другите, кои са БСП, например? Те сами ще решат кои са. Възраждане? Аз предлагам вариант да не говорим за евроатлантическа, каквото и да означава това, а да говорим за евробългарска коалиция. Защото
Вариантът е България да има силно лидерство в Европейския съюз, Европейския съюз да е силен, да отиде там, където му е място в геополитически план. Добре, секунди имаме до финала на разговора. Идвам с една молба да ни напишете, в този плик ще го затворим и ще го запечатаме, предполагаемите мандати, защото разбрахме всичко, което ни казвате за търсене на опции, за това да не се залагат червени линии от сега, но в крайна сметка големия въпрос на втори, когато ще отворим пликовете след изборите, ще бъде кои са възможните варианти пред страната и дали ще ходи на нови избори или нещо ще успеете да съставите. Молбата ни е да напишете вашата прогноза за изборите и да ни я оставите така в плика. Много трудно за 30 секунди Камерата не е нужно да показва. Да, абсолютно. Нека да гледа. И ние разсекретяваме тия пликове. Да. В ключовия момент. Да кажа, докато пишете, да ви оставим секунди да напишете вашата прогноза, че такъв плик с прогноза ще предоставим и на останалите гости в следващите дни. Поканили сме лидерите на основните формации, за които има шанс и социологически изследвания, които ги пращат над 4%-ната бариера. Наистина от всеки един ще зависи колкото и да е голяма една или друга парламентарна група, дали е възможно да се съберем мнозинство в една или друга посока. Господин Янев много се замисля. Очевидно и за него е трудно да прогнозира в тази доста специфична среда, в която се намираме в момента. Така е, да. Средата е уникална, така е. Да, факт. Интересно ще бъде накрая наистина да видим кой с каква нагласа и с какви очаквания всъщност е бил в средата на една кампания, която масово като че ли изглежда по-вяла от предишни до сега и това се отчита от сякаш всички партийни централи. Ще изчакаме още или пък да продължим по време на рекламите. По-добре да продължим по време на рекламите, да оставим господин Янев на спокойствие да си направи прогнозата. Благодарим ви за участието. Това беше интересно интервю, в което беше да говоря нещо, трябва да пише. Само на финала. На подход. Благодаря. Ще бъде още по-интересно после, когато ние пък четем, така че да. Стефан Янев, лидера на Български възход, гост на Здравей България. Утре продължаваме с поканите към останалите лидери.